Здравейте на всички! Добре дошли в Pick'em Challenge ден 4 или по-скоро полуфиналите, което е абсолютно все едно. Общо взето, ако не сте гледали предишните клипове, това са мачовете, на които аз избрах да сложа стикерчета. Вчера особено също ми върза, защото фанах 3 мача от общо 4, само единствено нип не ги фанах, което наистина беше интересен мач, флипсайд успяха да ги бият. И днес, според мен, победителите в мачовете ще бъдат Virtus Pro, SK Gaming, Navi и Fnatic. Макар че Liquid наистина са един много силен отбор, очаквам от тях да създадат проблеми на Navi, както и Astralis. Но мисля, че Virtus Pro се представиха по-добре последните дни. SK Gaming мисля, че просто ще изнасилят Flipside. Докато Navi, знаете, просто имат повече опит от Team Liquid като отбор. И Fnatic също са един много силен отбор, Gambit, не знам, би трябвало на тях и да е много трудно да ги бият, така че, но все пак това са моите предположения. Ако гледате този клип в момента, най-вероятно стримвам. Стримът ми започва днес на 8, от 11.30 някъде ми започва стрима, така че долу в описанието е стрима в Hitbox, елате и гледате, ще стримвам повечето мачове. Най-вероятно днес ще стримам Virtus Pro и SK Gaming, след това не знам дали ще стримам Navi и Liquid, но Virtus Pro и SK сигурно ще ги стримвам, така че елате. Плюс това за финала да ви кажа стрима, много от вас ме питаха. Полуфинала утре няма да ги стримвам тези два мача на полуфинала, защото няма да съм в София. Но финала, лайв стрима ще бъде някъде от 4-5 след обяд на 10. Това ще бъде финала на турнира, най-якия матч. Най-силните отбори ще отидат там, така че не забравяйте на 10 в 4 часа след обяд горе-долу да бъдете в Hitbox. Линк е долу в описанието, така че елате и днес, и на 10. Очаквам ви. Това е всичко от мен и общо за това са моите Pick'em Challenge. Виждате, че съм направил 31 точки, остават ми само 19, за да хвана Silver, така че не мисля, че е да зле. Това е всичко от мен. Чао! Очаквам ви на стрима. Идвайте веднага.